Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за един продукт, активатор за анаеробни лепила. Какво означава и какво представлява активатора за анаеробни лепила? Той ускорява действието, реакцията на всички лепила анаеробни. Тоест, осигурителите за резби, лепилата за лагери и течните гарнитури. Независимо кое от тези лепила ние използваме, ако в техническия лист е посочено, че твърдя след 15-20 или половин час, с този активатор ние можем да ускориме реакцията. Тоест, около 30% по-бързо ще втвърди. Ако в техническия лист пише 20 минути, това означава, че използвайки активатора, ние ще постигнем около 15 минути време за втвърдяване. Как се работи с този активатор? Преди да се нанесе което и да е било анаеробно лепило, т.е. осигурител лепило за лагер или течна гарнитура, първо обработваме метала с активатора, след това вече си поставяме лепилото и чак когато добавим втория метал, тогава започва реакцията. Благодаря.